Здравейте, приятели! Отново сме с Обществен контрол и ще си говорим за истина. Днес сме с адвокат Георги Георгиев. Неговата голяма любов е историята, българската история, и това, което предстои да ви разкажем, е истина и лъжи, които са пропагандирани десетилетия наред по отношение на това, което се е случвало в България и българските земи, българския народ. Здравей, Жоро! Здравей, Ло! Здравейте, приятели! Жоро, каква е обективността по отношение на истината спрямо руската държавна политика към българските земи, българското землище преди освобождението на България през 1878? Обективност е дума, която в случая не можем да приложим спрямо официалната ни история и историци, с така приятни изключения, като например професор Пламен Цанков, който казваше с огромно съжаление, че ние изучаваме нашата история през призмата на интересите на руския империализъм, а не през призмата на нашите национални интереси и достоинство. И от тази гледна точка искам да кажа, че десетилетия наред ние, или по-точно нашите историци, в учебниците, в лекциите, в училища, в университети, умишлено укриват огромна част от истината за руската политика спрямо България. Укриват се международни договори, които са известни на научната историческа общност, и това се прави с цел да се принизи както нашата национална борба за независимост, църковна от една страна, борбата за самостоятелна българска църква, така и нашето национално революционно освободително движение, чието начало е положено от великия Георги Раковски. Каква е ролята на българската екзархия в борбата за държавна независимост? Ролята на екзархията е голяма. Поначало борбата за независима екзархия е съществена част от целият този елемент на образуване на българската държавност, защото обявявайки една независима българска църква и независима българска екзархия, де-факто българската нация става субект на международното право, което прави невъзможно последващото окупиране на нашите земи и присъединяването им към една или друга държава. И точно поради тази причина има огромна съпротива и в Руската империя срещу признаването на независима българска църква и независима българска екзархия. Когато през 1861 година се вдигат нашите възрожденски дейци в Цариград, и не само в Цариград, в цялата българска територия кипи усилена дейност по признаването. Какво се случва? Руският консул, княз Лубанов тогава, следващия е граф Игнатиев, княз Лубанов изисква от османските власти да заточат нашите владици. И всичките ни владици са заточени в Диарбекир, за да се предотврати единението на българската църква, на българската общност, и да се спре този процес за признаване на независима българска екзархия. Въпреки всичко, след 3 години, когато нашите владици са освободени, борбата продължава, и през 1870 година султана обявява с най-високия по ранг документ в Османската империя, султански ферман, независимата българска екзархия. Иво, нека да покажем територията на тази екзархия. Преди да покажем, само искам да ти задам един бърз въпрос. Какво е отношението на руската църква обаче, на самата църква спрямо българската църква? Това е нещо важно, което може би ще заинтересува. След обявяването на този ферман, руската църква отказва да признае българската църква и независимата българска екзархия, обявява схизма. И между другото, тази схизма продължава до 1945 година, забележете, когато сме окупирани вече от Червената армия. И тогава вече за тях нашата църква е изцяло под техен контрол и руска агентура, нали?
Но за тях вече е нормално да има от 1945 година българска църква. Тоест от 1870 до 1945, това са 75 години, Руската православна църква не признава българската православна църква. Тоест ние сме... Абсолютен факт. Ние за тях сме един вид езичници. Абсолютен факт. Благодаря ти. Сега ще покажем територията на българската екзархия. Приятели, вижте това, което е могло да бъде България, територията, която към 1870 е населена с етнически българи, определящи се като част от българската православна църква. Както виждате, това е една огромна територия от над 200 000 квадратни километра, населена с преобладаващо българско население според стриктните регистри на Османската империя. И кое е интересното, в член 10 на Фермана, ще го цитирам дословно, между другото Фермана е написан и на български език оригинала, та в член 10 пише следното: освен изброените по-гори и поименувани места, ще се позволява да се подчиняват на българската екзархия по духовните си дела и на всички ония места, жителите на които всичките или поне двете им третини би поискали това. Какво се случва на референдум, предизвикан от гръцката патриаршия през 1873 година? В цяла Македония, Охридска, Битолска и Скопската епархии изцяло се присъединяват към българската екзархия. Включително и село Муртино. Какво е специалното за село Муртино? Село Муртино е селото на родителите на настоящия премиер на Македония, Зоран Заев. Интересното е, че при гласуването 100% от имащите право на глас 298 българи са гласували да се присъединят към българската екзархия и са се определили като българи. Като българско село е определено същото село и в етнография на вилейтите, издадена в Истанбул, Цариград, през 1878 година. Ето до какви, да го наречем меко, недоразумения се стигат след десетилетия на една водене на една антибългарска политика, разделяне. По разделяне и опита да се разкъса българската нация с цел да се отслаби, да се дестабилизира и да не се даде възможност да се образува една голяма изплутена българска държава. Дали те разбирам правилно? Етнографски село Муртино изцяло е българско и също така гражданите на село Муртино се определят като части от българската православна църква, но от своя страна пък Зоран Заев, който министър-председател, какъв беше на Македония? Да, министър-председател. Зоран Заев, който в момента е най-антибългарски отявления македонист, бидейки изцяло потомък на българи, се определя като небългарин. Вижте, значи, приятели, всичко Фермана може да се очаква от един руски агент. Не само село Муртино, пак повтарям, цяла Скопска, Охридска и Битолска епархии се присъединяват с огромно мнозинство към българската екзархия, при положение, че референдума организиран от гръцката църква под контрола на османските власти. Нека да покажем Фермана, който е написан на български език, най-висшия към онези години документ в Османската империя. Какви са целите на Руската империя? Целите на една империя винаги са завоевателни. Руската империя е подобна на Османската империя и двете са паразитни, завоевателни империи. Такава е Австро-Унгарската империя. Не случайно по настояване на руския консул в Цариград граф Игнатиев, нашите владици са заточени за втори път по настояване на руски консул. Слава Богу, тогава обаче се вдига голямо шествие в Цариград, над 3000 българи, водени от Тодор Иконов, от Славейков, се вдигат на протест и след 3 дена султана отменя заповедта си.
Тоест, те втория път не биват заточени ефективно. Има заповед за заточаването, но те не биват заточени. Не биват заточени най-вече и заради намесата на Махмуд Недин Паша, великия визир, който между другото него протеже и Хаджи Иванчо Пенчович. Той се застъпва за владиците и моли султана да отмени заповедта за заточението, но веднага след това, по настояване на граф Игнатиев, този везир е свален от власт. Но престъпление и наказание. Граф Игнатиев по това време е наричан в самата Османска империя вице-императора, заради огромното влияние, което има върху властите в Османската империя, върху самия султан. А самото правителство в Османската империя по това време е русофилски настроено. Сега, какво обаче се случва с априлското въстание и какво прави Русия, за да предотврати образуването на една независима българска държава? Това са вече 17 години след издаването на този ферман. Всъщност не, 1870, 7 години. 7. Да. Веднага след априлското въстание, още на 8 юли, Русия и Австро-Унгария... Един месец след априлското въстание. Русия предлага на Австро-Унгария да се подпише секретно споразумение между двете империи. Идеята е следната. За да парира останалите велики сили, Русия си търси съюзник в най-мощната централна европейска империя, а именно Австро-Унгарската, като убеждава Австро-Унгарската дипломация, че е добре да си поделят сферите на влияние в Балканите. И за целта на 8 юли, малко след априлското въстание, в Райхщад, Австро-Унгария, е подписано секретно споразумение с 4 точки. Нека да го покажем. Добре. Нека да покажем всъщност и източника, откъдето имаме това. Да, сборника с договори. Този сборник с договори на, на Руската империя отдавна е публикуван, отдавна се знае и е тъжно, че той не е отразен в нашата история, че той не се тълкува изобщо, а там, където се споменават някои факти, породени от тези секретни руски договори, се прави всичко възможно, едва ли не да се унивини Русия, да се изкара като наш спасител, което е унизително от наша гледна точка. Да се омаловажи да ролята й и да приемем, че това е генерална репетиция преди договора Молотов-Рибентроп, с който пък си поделят сферите на влияние 60 години по-късно. Добре, това нека да го видим. Случай, да. И така, скъпи приятели, това Райхщадско споразумение включва 4 точки. Русия не възпрепятства Австро-Унгария при окупация на Босна, Херцеговина и Хърватска. Съответно, Австро-Унгария не възпрепятства Русия да си върне Бесарабия. Впоследствие, заради Бесарабия, Русия компенсира Румъния с българска Добруджа. Цяла Северна Добруджа е предадена по силата на това тайно споразумение. На Румъния Русия завзема една нова територия, освен и зад Кавказието в последствие. Нали? В третата точка двете империи, забележете, поемат ангажимент. Да не се допусне образуване на голяма изплутена държава. В случай на разпад на Османската империя. В четвъртата си точка пазим в тайна това споразумение и в случай на уреждане на въпроса от великите сили, си оказваме взаимна дипломатична подкрепа. Коя е тази голяма държава, която може да бъде формирана в случай на разпадане на Османската империя? Ако видим картата на Българската екзархия, нейното население, ще разберем, че образуване на българска държава слага край на всякаква възможност на Руската империя за доминация на Балканите и превземането на Цариград. Добре. Как успява Русия да излъже великите сили? Русия успява да ги излъже по един добре познат начин от предишни договори и въобще в цялата си политика напред във времето. Всъщност
Това, което най-добре работи в Русия и може би единственото, което работи добре, това е дипломацията, и то по отношение на грубото неспазване, дволичието, лицемерието, коварството и подлостта. След Априлското въстание, великите сили в Европа се споразумяват да се реши балканския въпрос, който е най-вече български въпрос, със свикването на Цариградската мирна конференция на великите сили, която започва в Цариград през декември 76-та година. Пет месеца след Априлското въстание, но вече секретно споразумение между Русия и Австро-Унгария е вече подписано. Двете империи са там на тази конференция, там са и Англия, и Франция, всички велики сили са там. Но какво се случва, докато тече конференцията? В Австро-Унгария се пристига руския външен министър и започват преговори относно саниране на секретното им споразумение. Цариградската конференция... Саниране тече, значи подобряване. Подобряване и подграждаване вече на най-високо държавно ниво. Добре. На ниво външни министри. Тече Цариградската конференция, на която формално и Руската империя, и Австро-Унгарската империя се съгласяват с предложението на Великобритания за създаване на независима българска държава. То е одобрено от всички велики сили. И нека да покажем Иво на картата, всъщност какво е предложението на Великобритания. Една територия на България, която е почти колкото българската екзархия, с цяла Северна Добруджа, с Македония. Разделена е на две, на източна и на западна. И това тук е интереса и на Британската империя, защото те осъзнават силното влияние, което Руската империя има, и целят разделянето на източна и западна България, защото в източна България по това време православното население е по-малко, и чрез това разделяне всъщност те целят едно предстоящо предотвратяване на експанзията на Руската империя. Всички се съгласяват с предложението на Великобритания, поне формално. Докато в същия момент Русия и Австро-Унгария зад гърба на останалите в Будапешта подписват секретната Будапештенска конвенция. Но нека да видим първо територията на България според Цариградската конференция. Картата. Вижте картата, приятели. По какъв начин е свързана конвенцията от Будапешта между Австро-Унгария и Руската империя с Цариградската конференция? Цариградската конференция върви докато се подписва и секретната Будапештенска конвенция. Тоест, Австро-Унгария и Русия участват в Цариградската конференция, формално потвърждават съгласието си за образуване на независима българска държава в територия и по предложение на Великобритания, но зад гърба на всички останали те продължават да си изпълняват своята си договорка, а именно подписват Будапештенската конвенция на 15 януари 77 година, т.е. Цариградската конференция продължава, те подписват вече на ниво външни министри секретната си конвенция, с което потвърждават Райнщадското споразумение, бият телеграмата на граф Игнатиев, че двете империи са се договорили как да си разделят Балканите. Граф Игнатиев убеждава султана да се откаже от договореното на Цариградската конференция и на 18 януари султана заявява, че не приема договореностите на Цариградската конференция. Така Русия успява да измами голяма, така, основните велики сили. Двете са Австро-Унгария, всъщност го правят. И тук е иронията на съдбата, защото и двете династии всъщност си слагат края чрез подписването на тая секретна конвенция, защото тя залага основите на едни бъдещи конфликти. На Балканите. Балканските войни, Първата световна война, Сараево.
където е убит австро-унгарският престолонаследник, руското нападение срещу България 16-та, Първата световна война, която слага край и на двете династии. Но за това ще говорим в следващите ни видеа, а сега нека да видим конвенцията от Будапеща между Руската империя и Австро-Унгарската империя. Какъв е резултатът от конвенцията в Будапеща? Конвенцията от 15 януари е една злокобна дата, е 15 януари за българската нация и българската държавност. Залага основите на Берлинския договор, разкъсването на българските земи и на българската нация. Резултатът е, че Русия формално си намира повод за война, успявайки да заблуди другите велики сили. В тази война тя участва с една относително малка армия, 178 000 численият състав на Балканите, 11 500 са жертвите, които дава. Българското опълчение дава над 4 000. Защо да е малка? С какво сравняваме? Сравняваме, например, с една Кримска война, в която Русия участва с 1-милионна армия и въпреки това я губи войната. Но всъщност Русия получава територии, Бесарабия, в Закавказието получава територии, компенсира Румъния с българска Добруджа, Русия получава едно зависимо княжество България, което е под руско управление и забележете... Един вид васална територия. Да, първия управляващ България, княз Ондуков, веднага назначава Хаджи Иванчо Пенчович за член на Висшия съдебен състав. Това е същия, който по препоръка на граф Игнатиев е включен в състава на комисията, осъдила Левски на смърт. Същия Хаджи Иванчо Пенчов беше включен и в руската квота, запазена руска квота в първото народно събрание с още 24 депутати. Но всъщност Русия получава една огромна издръжка по силата на член 8 на временния Сан-Стефански договор, буквално приписан в член 22 на Берлинския договор. И тази издръжка България изплаща до 1902 година и тя е еквивалент на около 32 тона злато. И тук говорим само за издръжката на плащана от княжество България. Източна Румелия плаща допълнителна издръжка. Да, Източна Румелия дължи допълнителна издръжка. Тази издръжка Русия ще си я поиска 1908, за да признае България за независима държава, когато ние обявяваме независимост. Какво печели Русия, Руската империя, от това да има Източна Румелия, държава, която да е повластна и васална на султана, Османската империя? Първо, разкъсвайки българските земи и българската нация, тя получава една слаба, разпокъсана държавичка, която е неин плацдарм. Второ, получава чрез Източна Румелия един нов потенциален конфликт, един нов повод за нова намеса и приближаване към проливите, защото на руската дипломация е ясно, че никой дори да успее да превземе Цариград, едва ли великите сили Англия, Франция, Австро-Унгария и Германия ще допуснат такова разширяване на Руската империя, както се случва и по време на Кримската война, нали, която Русия губи. Това са основните цели за разкъсването на българската държава. Пак да повторим, цяла Северна Добруджа е предадена на Румъния, подарък огромен за Сърбия, Пиротско и Нишко, обещано е предварително на султана значими територии на Османската империя да останат в европейската част, затова и Македония, Родопите, Източна Тракия остават като част дори Благоевград, Горна Джумая, все още. Да. То се получава един полумесец, който започва някъде от Босна и Херцеговина, минава през цялата територия на Македония и Албания, Северна Гърция и стига до почти до
Цариград, нали? Да, практически и Руската империя, и Австро-Унгарската империя залагат една бомба, един огромен конфликт на Балканите с разпокъсването. Това от едната страна, а от другата страна е Добруджа, която също е откъсната. Тоест цялата българска плът е разкъсана на различни малки парченца, като функция от тези имперски интереси. За съжаление, съдбата има лоша карма и обикновено наказва тези императори, които правят такъв тип разделение. Факт е съдбата на династията Романови, които 1918 година изчезват като династия. Факт е и Австро-Унгарската империя, която също изчезва, и тя след Първата световна династия. Всъщност Първата световна война... Интересно е друго. Извинявай. Интересно е друго. Нашите политици, нашите патриоти в следосвобожденска България узнават за тези секретни договори. И то как и защо. Защото Русия нарушава и секретното си споразумение. Тя обещала на Австро-Унгария да се построи железопътна линия, която свързва Виена с Цариград през София. Това коя година? След освобождението, 1883 година. Добре. Но, нарушавайки това свое обещание, Русия започва да строи жп линия София-Русе с цел по-бързо въвеждане на войски за предстоящи военни конфликти в посока Русия. Тогава австро-унгарските дипломати издават на българската дипломация, на Захари Стоянов, на Стефан Стамбулов тези секретни договорки. Не случайно Захари Стоянов ги цитира през 1885 година в неговия прословут отговор «Кой?» до Аксаков. Захари Стоянов вече цитира секретното Райхщадско споразумение. Аксаков споменах, между другото, е първото предложение на Русия за княз на България. Аксаков е човека, до който Захари Стоянов пише отговора «Кой?», защото той казва, че никой балкански народ не трябва да има нищо свое, нито армия, нито полиция, нито държава. Аксаков, те трябва да бъдат погълнати от Руската империя. Виден... Да повторим, Аксаков, княз Аксаков, казва, панславист, че нито една балканска нация не трябва да има собствена армия или полиция, и те трябва да бъдат погълнати от Руската империя. Добре, приятели, Жоро, благодаря ти за този разговор. Предстоят нови разговори. Може ще да развиваме темата. Още секретни договори, секретни грами. Ще покажем секретните грами и за организиране на преврати и метежи в България с цел провал на съединението и превръщането на България в руска губерния. Убийствата на видни български патриоти и политици, като Стефан Стамбулов, външния ни министър Вълчович, финансовия ни министър, кмета на Русе и така нататък. Следващите видеа, които предстоят, ще видите в съдържанието в края на това видео. Харесайте страничката ни, последвайте ни в YouTube. Ще продължим да създаваме интересно за вас съдържание, което да бъде основано на фактите, и ще продължим да търсим истината. Сайта на Георги е istinata.bg, може да влезете да го проверите, а ние от Обществен контрол ще продължим да защитаваме тази истина. В сайта могат да видят и в пълен размер оригиналните документи. Ще сложим линк под видеото. Благодаря ви и до скоро!